по послужним спискам тут майже нема чого казати. Дебют для Кубрата Пулєва. Роберто Камареллі. Ось що робить у нас Флоріан Бенк. Так розповідає, які досягнення. В якому разі зараз Кубрату Пулєву все ж таки треба більш серйозно щось провести, щоб закінчити бій. Так, ну що робить румун? Дуже б не хотілося, щоб зупинявся у бій рефері, а він це робить. Це було щегольно відносно ситуація. Prosty u lewa i chyba ta uwaga trenera lewy w tułów. Niespodziewane rozstrzygnięcie. Kot słoneczny trafił lewym prostym mocno. Lewym prostym taki twardziej jak Skelton pada. No tego jeszcze nie było. Skelton na kolanach, on podkreślał, że wychowywał się. Без підготовка. Няма никъде гарда на американеца. Почти всичко вече влиза в целта. Отлично се развива матча до този момент за Кобрата. С перфектна тактическа постройка. О, какъв ляво куршен! Край на тази среща. Намеса на рефера. Този двубой няма да продължи. Победа с технически нокаут за Кубрат Пулев. Текло в пети рунд, нещо, което всички ние искаме да виждаме. Сейчас прям просился такой уклонный шаг назад и удар право снизу со стороны Пулева. Как раз 4, ну, уже 3 раунда, когда можно закончить бой намного раньше. Тем самым он оставляет какой-то шанс, да, Спроту. Что такое? Так, Спрот решил. Etwas zu verhindern, als selber hier wirklich ernsthaft zu versuchen, diesen Kampf noch zu drehen. Die schweren Treffer nehmen zu. Der Glaube bei Dimitrenko war ohnehin gebrochen. Es wäre für mich trotzdem eine Überraschung, wenn er über die 12 Runden jetzt mittlerweile kommt. Das hängt auch so ein bisschen davon ab, wie viel Pulev noch bereit ist zu investieren. Er muss ja eigentlich gar nicht mehr machen. Und jetzt, das war gar kein harter Schlag, in dem es 12 Runden geht. Das war nicht abgesprochen, aber die Gratulation natürlich umso herzlicher. Kubrat Pulev ist Europameister. Ustinov am Boden, muss Zeit nehmen, wird angezählt. Wird doch noch was mit dem TKO-Erfolg, vielleicht sogar dem KO-Erfolg. Kommt doch aus! Ausgezählt! С обратен гарта Джоуи Ейбел, Кубрат спомена, че това би могло да създаде някакви... С лекота успява да пробива защита на американеца, да се пречупва. Опита ляв прав да вкара Джоуи Ейбел. 10, пада на земята Джоуи Ейбел. Удар в тялото. Мат Скелтън беше нокаутиран по този начин. Жестока болка по лицето на Джоуи Ейбел. Има късмет американеца, че всеки момент ще удари гонга за крана, но да можеш да продължиш. Показва Джоуи Ейбел. Да продължи нататък. Десен в главата на Джоуи Ейбел. Той изглежда наранен. Още удари получи. Слушай ме, казва рефера.
Марка Селя прав още един. Кубрат Пулев сега е свален. Ще има ли нокдаун? Да, има отборяване за нокдаун. Смее се кобрата. Вижте какво показва. Не се е предал. Не трябва да подценява. Още един 10. Пада на земята американеца. Ще бъде ли това всичко в тази среща? Много жестока болка по лицето на Джоуи Ейбъл. Тръгва да става Джоуи Ейбъл. Ще продължи мача. От до края на четвъртата част. Много, много интригуваща битка наблюдаваме. Още един 10 в тялото. Намеси се рефера. Пада на земята Джоуи Ейбъл. Кобрата тръгна да нанася още удари. Става отново американеца и дава знак, че ще продължи. Десна главата на Джоуи Ейбъл. Той е в режим на оцеляване. Не изглежда американеца. Апъркът тялото на Джоуи Ейбъл. Много отборяване. Трети нокдаун в рамките на този рунд. Ейбъл. Не, край. Този мач приключва. Мачът приключи. Без значение. Всичко свърши дали... победа с... технически нокаут за Кубрат Пулев в четвъртия рунд. Физически и морално. Кубрат наби точния момент, атакува тялото на рани Джоуи Ейбъл. Прекрасен ляв прав, отново кобрата изпревари Самуел Питър. Десен прав. Не се получи. Крушето. Предупреждаваше и Юли Вегнер. Ляв прав в целта. Отново и отново. Десен прав. След това и лява круше. Много бърза комбинация на Кубрат Пулев. Намираме се едва в третия рунд. Виждате как той е видимо изтощен. Край на тази част. Някакъв проблем за Самуел Питър има. В неговия ъгъл. Не изглежда никак добре. Проблем с ръката му. Се лака. Той се обърнал с гръб. Ще продължи ли мача? Не! Двубоят приключва точно в този момент. Recovered very well from both knockdowns in this round, as a matter of fact. And he's down again though. It's that overhand. And that one.